Щом сутрин отворя аз тихо очи и в мен новия ден засия и звучи. Си казвам от тяло, ти мой си екран, прекрасен помощник от Бога ми дан. Не си господар, а мой инструмент за мир и уроци във всеки момент. През деня, щом усети сърцето ми стрес, аз спирам за малко и питам се днес: какъв страх невидим се крие в мен? Очите затварям, притихвам смирен, признавам страха си и пускам го в миг. Освободеният ум е лечебен светлик. Усетя ли болка, умора в плътта, не търся виновник във външни неща. Знам, тялото нищо не ражда само, на всяка тревога умът е гнездо. Каква страшна мисъл допуснах сега, изчиствам ума си и гоня страха. Ако се наложи лекарство да пия, не чувствам вина и не искам да крия. То външна е помощ, за да се смиря, паниката в тялото да усмиря. Приемам го с обич, докато умът към своето здраве намери пак път. Когато мой близък е болен и плах, не му чета лекции, не будя страх. Духовни концепции няма да соча, с вина и с упрек не ще пороча. Ще дам му прегръдка, утеха и чай, страхът му да стигне свой край. Накрая повтарям си таз мъдро свята, която сваля товара от душата. Тялото само отразява света, умът е творецът на всички неща. Избирам покоя, а пускам страха.